Добър вечер на всички и поздрави от мен Николай Атанасов, както и от моите колеги Росица Кавелджиева, музикален редактор, Мирослава Терзиева и Антон Пиперов, звукорежисьори. В началото на предаването, преди да анонсирам темата и гостите, искам да споделя с вас една радостна вест. След повече от 15 години пауза, бившето кино Левски в столицата, което се намира на булевард Янко Сакъзов номер 30, отново отваря вратите си за зрители. Днес този културен център, тази модерна сцена, се нарича City Mark Art Center. Театралният афиш на центъра е впечатляващ. Под патронажа на посолството на Кралство Испания и Институт Сервантес София излиза премиерното заглавие под знака на Ла Манча. Премиерата е на 13 февруари, събота. Спектакълът е вдъхновен от живота на Мигел Сервантес и неговия роман Дон Кихот. Музикалната пиеса с 10 награди Тони, Човекът от Ла Манча, е посветена на 400 години от смъртта на големия испански писател. Идеята събира национално и международно известни и значими творци. Орлин Горанов е в ролята на Дон Кихот, Мариан Бачев е неговия верен Санчо Панса, Елена Атанасова влиза в ролята на Дулсинея Дел Тобосо, пианистът Русица Димова, артисти от Пловдивската опера, студенти от Музикалната академия и ученици от Американския колеж в София. Предизвикателство за всеки почитател на театъра и друго премиерно заглавие на City Mark Art Center. Едно танго с Маркес. Премиерата е днес. От 19 часа, разбира се, 12 февруари. Това е моноспектакъл на Мария Сапунджиева под режисурата на Бойко Богданов. Преди не толкова време говорихме с него и за тази предстояща премиера тук в студиото на Нощен хоризонт. Пиесата е създадена по мотиви от единствената пиеса на Габриел Гарсия Маркес, любовна дитирамба срещу един седнал мъж. Написан от велики автор в типичната стилистика на магическия реализъм. Като културно събитие за България се превръща и премиерата за арт-центъра, пиеса на Бърнард Слейт до година по същото време. Творбата е създадена през 1975 година и е обявена за най-забавната и най-романтична драма на столетието. На Бродуей е изиграна над 1400 пъти, екранизирана е през 1978, има 4 номинации за Оскар, а у нас в България от 1982 до 1989 под режисурата на Андрея Аврамов, Анета Сотирова и Тодор Колев играят до година по същото време с огромен успех. Днес, поставена и преведена от режисьора Георги Михалков, пиесата пак разказва за красивата история на любовта между Джордж и Дорис, но в техните роли вече ще видим обичаните от българската публика Христо Шопов и Лили Маравиля. Така че ето още една театрална и културна сцена отваря завеси в столицата ни. Слава Богу! Сега, вече се питате на фона на тази културна вест. Няма да липсват и други в рамките на предаването. След новините в 2 ще ви представя една гореща книга. Това е Светлини и сенки, разговори с Джимми Пейдж от Лед Цепелин, с автор брат Толински. Но до тогава ще се срещнем с двама съавтори, един творчески тандем, това са Момчил Методиев и Мария Дерменджиева, които са автори на документалната книга «Държавна сигурност. Предимство по наследство». Заглавието подсказва твърде интересни и горещи теми, които ще разискваме тук в студиото на Нощен хоризонт. Нека да ви припомня телефоните за връзка с нас 02-96-315-65 и 02-93-36-743, Skype адрес Нощен хоризонт, Facebook Нощен хоризонт. Винаги двама, винаги две усмихнати хора.
хлапета, цели в прах и дръскотини. После търсеха реката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето с младите жита? Но приятели ще има вечно, други скитат там сега. Други тичат към реката, винаги двама, винаги. И кипи по тях водата, чак до мрак, чак до мрак. Винаги двама, винаги. Две усмихнати хлапета, цели прах и дръскотини. После търсеха реката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето с младите жита? Но приятели ще има вечно, други тичат там сега. Други тичат към реката, винаги двама, винаги. И кипи по тях водата, чак до мрак, чак до мрак. Двама, двама, чак до мрак. Но, приятели, пак ще има. Две усмихнати хлапета, цели в прах и дръскотини. После търсеха реката, но приятели ще има, вечно ще има. Виж, други тичат сега. Сигурно ще има много ползи на 9 март в зала на НДК, когато е концерта на Стефан Дионов, юбилейен концерт с участието и на Тони Касеве, и на много други известни изпълнители. Но тази вечер сме далеч от концертните настроения, защото темата, която ще разискваме тук в студиото с нашите гости, е малко пареща. Момчил Методиев и Мария Дерменджиева, добре дошли, здравейте в студиото. Добър вечер. Здравейте, добър вечер. Вашата книга Държавна сигурност, предимство по наследство. Повечето интригуващо е един сериозен труд, гледайки обема и така на око, като премервам дебелината на книгата, е някъде от над 500 страници, ако не греша. Хиляда. Почти хиляда е. Хиляда, да. Да, още по-внушително. Първо, кое ви накара да се вземете с издирване на най-малко информация, разбира се, за се появи тази книга на българския пазар. Под заглавието на книгата е професионални биографии на водещи офицери, което подсказва, че основната тема на нашия интерес са именно офицерите от Държавна сигурност. Причината да се насочим натам е, че публичният фокус в всичките години на прехода през последните 25 години по различни причини в крайна сметка беше насочен към секретните сътрудници, както ги наричат в системата, или агентите, както са публично известни, или доносниците също. И то е обяснимо, просто защото това са хората, които са били сред нас, така да се каже. Тоест, това е лицето на Държавна сигурност в най-различни обществени среди. Но нашия интерес беше насочен към водещите офицери, тези, които са популярно наричани върбовчици понякога, въпреки че те не се занимават само с върбовки. И съответно основният източник, който ползваме, са техните лични кадрови дела. С идеята, от начало това беше идеята, да проучиме както какво те са вършили, така и
какво е кадровото състояние на държавна сигурност, т.е. образование, квалификация, какъв е, да го кажем накратко, институционалният дух на тази структура. И да, разбира се, част от проблема, поне според нас, беше, че в годините на прехода тези хора представяха собствената си биография по времето на комунизма по начин, който на тях да им бъде изгоден. Тоест, една от въпросителните беше да сравним това, което е публично известно за тези хора, тъй като това е, което те предпочитат да се говори за тях, с това, което е записано в техните кадрови дела. А преди промените те бяха герои, или поне се описваха като герои, които бранят държавата ни от врагове. Аз си преди промените, честно казвам, по-скоро ми се струва, че те бяха едни такива сиви офицери, хората са шлиферите, да го кажем по този начин, или поне, разбира се, че аз съм бил малък, но това беше моята представа за едни такива сиви хора. По-скоро след промените някакси, пак казвам, не съм представителен в това отношение, но поне моята представа е, че те започнаха да се проявяват в публичното пространство след края на комунизма, и то с заявената претенция да бъдат някакъв включително нов елит, но и с твърдението, че те са били пазители на националната сигурност, и то от гледна точка на техния висок професионализъм. Да, как се роди тандема между Данови, Мария Дърнаджиева? Тандема се роди покрай общия ни интерес към архивите на Държавна сигурност. Момчил се е занимавал, както и аз, поради стечение на обстоятелствата, от интерес, той е историк по образование. Аз работих като журналист, но по принцип съм се интересувала от близкото ни минало, така или иначе. И двамата всъщност четяхме всеки по свои някакви теми. И в един момент, просто от разговор на разговор, стигнахме до идеята, че наистина, както и той сега каза, вниманието на обществеността се оказа повече насочено към тези хора, които бяха интересни, защото са скрити и неизвестни, но не и към тези, които всъщност са виновниците за вербуването на определени агенти. Тоест, така наречения гръбнак на Държавна сигурност, това са офицерите, които работят там, щатните служители. И аз поради пък собствени научни интереси се занимавах именно с доста голяма част от служебния архив на Държавна сигурност, с оглед на това как функционира системата. И до каква степен, защото покрай всичките скандали в днешните служби, беше интересно до каква степен институцията си е пренесла културата, ако мога така да кажа, от едно време в настоящето. В днешните секретни служби, така ли? Именно. Тъй като днес в секретните служби всичко е още по-секретно, въпреки че има закон за защита на класифицираната информация, който обаче постановява и разсекретяване на документи след определен изтичане на срока на секретност, това така иначе не се случва. Или се случва така, че всъщност достъпа до тези архиви, ако мога така да кажа, до тези документи, които са разсекретени, изобщо е сложен. В тази връзка беше интересно да се види как функционира една такава служба, защото безспорно има разлики между тоталитарните служби за сигурност и демократичните служби за сигурност, обаче принципно много от нещата са... Тоест, четейки едни инструкции, човек може да си направи изводите и за днес. Механизмите са едни и същи. Вчера и днес това е характерно за полицията, независимо от това да речем, че милиция или полиция. Отделно беше много важно да представим наистина тези хора, които са били слугите на БКП и които са изпълнявали репресивните функции по време на комунизма. Да, проводници и пазители на партията хранилница. Чити ушите на партията, както ги наричат някои доклади. Така, доколко бяха достъпни за вас тези архиви? Имахте ли спънки в подготовката на книгата? Имаше ли сектори, секции, които продължават да са някакво табу, наложени с забрани за една или друга?
Не. Творческа биография на служители на държавна сигурност. Не, доколкото личните кадрови дела са си предадени на комисията по досиета, както е по закон, нямаше никакъв проблем за достъп до тях. Проблема е по-скоро, че това е една суха материя, която доста време ти трябва, докато я раздъвчиш и направиш някакви изводи, съответно обобщиш тези изводи и намериш общите неща, общите характеристики в... Защото клишетата, с които са пълни тези документи, те са общовалидни. Всъщност става дума все пак за конкретни хора. И нас ни интересуваше както и конкретната професионална биография на дадения офицер, така и общите характеристики, които съответно дават представа за профила на кадровия офицер от различните поколения, в различните управления, доколко има прилики, разлики, какъв е принципа изобщо на подбора на тези кадри в държавна сигурност. Да, за подбора ще говорим след малко, това е много интересно. Предполагам и за слушателите със сигурност, защото се носиха легенди, едва ли не, че така хората от разузнаването, от системата на МВР тогава са високо образовани, високо интелигентни лидери в своята област. Дали е така, ще ни кажете след малко. 47 биографии, включени на старши офицери, висши офицери от държавна сигурност. Защо точно тези биографии избрахте? С какво ви привлякоха? Има ли по-скоро известни имена на широката публика от това офицерство? Нашата идея отначало беше, казвал съм и друг път, максималистична идея, беше да проследим, ако можем, кадровите дела на началниците на управления и началниците на отдели. Оказва се в един момент, че това е така грубо казано непосилна задача, просто защото началниците на управления не са много наистина, но началниците на отдели са много, просто защото преструктурирането са сравнително чести, поради което дори самата институционална структура на държавна сигурност, особено през 50-те години, особено структурите за вътрешна сигурност, беше доста трудно нейното възстановяване. Мисля, че Мария в това отношение се справи много добре. Един от, така, смея да твърдя, приносите на нашето изследване. Искахме да отговарят на няколко критерии. Разбира се, един от критериите беше да бъдат публично известни фигури и да бъдат ръководни кадри. В това отношение започваме с първия началник на държавна сигурност, Димо Дичев, и оттам нататък се има почти всички министри на вътрешните работи, почти всички началници на разузнаването. В интерес на истината, за някои началници на разузнаването няма запазени кадрови дела и това е причината да не са включени всички. Разбира се, всички началници на по-известните управления, 6-то управление, 3-то управление, и водещи офицери, особено от вътрешните структури, включително, разбира се, и хора, които са ние разделяме тези офицери на две поколения, тези, които са влезли в системата края на 40-те, началото на 50-те години, и тези, които са влезли 70-те, началото на 80-те години, съответно покриваме и водещи офицери, добили публична известност като началници на службите за сигурност след 89-та година. Съответно завършваме с Петко Сертов и Иван Драшков, както и, разбира се, Бриго Аспарухов, разбира се, Румен Тошков, другия началник след веднага 10 ноември. Хора, които са специфични по един или друг начин. Например, сещам се за името на Хрисан Христов, което в момента не е чак толкова известно, но, например, през 70-те години той е рекламиран като един от големите нелегали на България. Оказва се, че това не е точно така. Тоест, не е задължително хората, които са били известни само в момента, но и около чието име се е създало някаква легенда, да речем, и по времето на комунизма. Тоест, идеята беше в крайна сметка, доколкото можем да сравним публично известните биографии на по-известните хора с това, което казват кадровите дела за тях. И оказа се, че разликата е гигантска, бих смея да твърдя. Добре, ами след малко ще кажете това, което широката общественост знае и това, което е неизвестно. Двата образа явно са различни. Двуликия Бог едва ли не, представен по един или друг начин, по една или друга причина.
След музикалния избор на Роси Каралджия продължаваме разговора с нощните ни гости Момчил Методиев и Мария Дерменджиева, автори на документалната книга «Държавна сигурност. Предимство по наследство». Държавна сигурност, предимство по наследство. Книга с подзаглавие, професионални биографии на водещи офицери и автори Момчил Методиев и Мария Дерменджиева, които са тук в студиото. Усещам подтекст в заглавието на книгата. Предимство по наследство. Предимство за кого? Предимство за кои и чии наследници? Предимството е за тези, които са в системата на държавна сигурност. Всъщност, основната причина извън подтекста, който беше търсен, разбира се, но основната причина, че това се оказа една съвсем официална политика при подбора на кадрите от един момент нататък. Тоест, от момента, в който 60-те години вече се прави опит за някаква предварителна квалификация на кадрите, които се подбират
за държавна сигурност, когато става дума за кандидатстване в школата на МВР, съвсем официално е записано, че предимство имат децата на активни борци против фашизма и капитализма, и освен това деца на бивши служители или настоящи служители на държавна сигурност, както и младежи, които са били доверени лица или, с други думи казано, използвани като информатори от офицерите. Което означава, че държавна сигурност всъщност се превръща по този начин в една затворена, до някъде бих казала, дори кастова система, в която потеклото е важното. Происхода де-факто доказва лоялността към системата, лоялността към партията, към БКП, защото това е много по-важно, отколкото някаква професионална подготовка, квалификация, знания, езици и куп други делови или каквито и да било качества. Значи определящото е било дете на наши другари. Именно. За другите няма място. И се предполага, че тази професионална квалификация може да бъде добавена по-късно, тъй като най-важното е именно произхода. Тоест, един от принципите на кариерното развитие в държавна сигурност е, че образованието следва на назначението, не го предхожда. Разбира се, за второто поколение, нали, първото поколение служители на държавна сигурност имат големи пробойни в своите така образование. В известна смисъл, в известна степен това е обяснимо. Но за второто поколение, разбира се, немалко част от тях имат завършено висше образование или знаят поне един чужд език, поне в по-елитните структури, но не това е причината те да бъдат назначени, причината е друга. Происхода. Аз искам да ви върна към първото поколение, понеже спомнахте за двете поколения в държавна сигурност, офицери на ключови позиции. За това първо поколение непосредствено след 9 септември 1944 година, когато според мен и тези служби са главните виновници за жестоки репресии и за най-малко чистки на хора неудобни на новия режим и система. Да, така е. То дори иронията състои в това, че съвсем, да го кажем така, първото поколение, тези, които влизат в държавна сигурност веднага след 1944 година и които са отговорни за най-жестоките репресии, които се случват втората половина на 40-те години, самите те в крайна сметка стават обект на репресия в началото на 50-те години по време на чистката на партийците, на враговете с партиен билет. Така че някъде 52-53 година се сменя целият ръководен кадър на държавна сигурност и там влизат отново, да го кажем така, нови хора, които обаче също са били активни в така наречената съпротива преди 44-та година. Беше ни малко, как да кажа, особено когато става дума за първото поколение, всичките биографии, които ги четяхме, това, което се набиваше на очи много ярко, беше липсата на всякаква образователна квалификация. Съзнаваме, и това е важно, разбира се, да се отбележи в името на коректността, че хората с висше образование, примерно през 40-те години, далеч не са били толкова много, колкото са хората с висше образование в момента. Т.е. това е важно условие, но въпреки това, и като имат предвид заплатите в тази система, тази липса на образователен на квалификация беше много, много впечатляваща. Общо дето става дума за хора, които са родени през 20-те, началото на 30-те години, които по някакъв начин в гимназията, в голямата си част, които произхождат от села, които след това се преместват в близкия град да учат прогимназия или гимназия, и в хода на средното си образование се свързват с структури на комунистическата партия, най-често РЕМС, но понякога помагачи на партизани, понякога самите те стават партизани. Тоест на 9 септември някои от тях дори нямат завършено средно образование, съответно след 9 септември завършват средно образование. Има и такива, които всъщност завършват средно образование като така наречените екстернати. Например, Илия Кашев беше най-забележителният пример. И Петър Стоянов. И Петър Стоянов е един от началниците на 6-то управление.
Да, значи след 44-та година те минават някаква военна подготовка и от военната подготовка влизат в държавна сигурност. Дори има случаи, да речем, Илия Лингорски беше най-характерният пример в това отношение, един от ръководителите на техническото управление, който има висше образование и то завършено в Чехия, което му създава проблеми. Просто защото очевидно висшето образование в този момент и знанието на езици по-скоро създава подозрения към него. В същата степен точно такъв е профила, да речем, и на първите разузнавачи, които в началото на 50-те години, когато се структурира разузнаването, по-честните от това поколение разузнавачи и те, когато си пишат мемуарите, признават, че никой от тях не е знаел един чужд език. Доколко вашето впечатление, доколко тези служители на държавна сигурност наистина са се грижили за сигурността на държавата ни? Или... Първостепените задачи са да се грижат за сигурността на режима. Което режима просто няма, на единствената и водеща партия. Да. Няма как другояче да бъде по време на тоталитарната ни държава тогава. При всички случаи оттам нататък идва и чисто партийния интерес и интереса на съответните землячески групи, защото и по това време има кръгове групи, ако можем така да ги кажем, които са си по-близки по земляческа или по някаква свързана с партизанските отряди, изобщо с годините от съпротивата, тези връзки и отношения, били заедно в затвора, били заедно в... доколкото са били по... по шумата. По шумата, да. И тези отношения играят роля до много късни години, да не кажа до... имаме един случай, който обичаме да го разказваме с Нанка Серкеджи, единствения генерал, жена генерал в Държавна сигурност и Атанас Емерджиев, който веднага след 89-та, след падането на Живков, става вътрешен министър и който трябва да осъществи в крайна сметка смяната на поколенията в и закриването на част от структурите на държавна сигурност на първо време. И на едно съвещание на ръководството на МВР, всъщност на ръководните кадри на държавна сигурност, с него като току-що станал министър, вътрешен министър, той обяснява, че всички трябва да си подадат рапортите за освобождаване, за пенсиониране, съответно, които имат възрастта. Нанка Серкеджиева се изправи и казва: аз нямам такова намерение, аз не смятам, че тази власт трябва да я дадем, ние сме дали толкова и кръв, и жертви, и така нататък, не смятам, че така трябва да я предадем. И тя не е съгласна. Те са били съпартизани в отряда Антон Иванов. Изобщо на нея не е ясно как тази система се разпада. Техният свят се разпада, де-факто. Един не остава вътрешен министър, другия трябва да излезе от системата. Това е нещо, което в момента не може да се разбере. Очевидно. Аз ще се върна на вашия въпрос, тъй като според мен е той много важен. До каква... Т.е. дали те пазят националната сигурност. И аз много съм се чудил върху този въпрос. Разбира се, никой не може да отрече, и аз не мога да отрека, че да, разбира се, те се занимавали и с опазването на националната сигурност, така както се разбира включително и в така демократичните държави. Проблема обаче, кое е по-важното? Дали опазването на националната сигурност или опазването на партийната сигурност? И в това отношение принципите на назначаване вътре в държавна сигурност са особено показателни за това кой е приоритет. Веднага се сещам като пример Владимир Тодоров, последният началник на разузнаването преди 10 ноември, който беше един от малкото осъдени заради унищожаването на делото на Георги Марков. Той е назначен заместник началник на разузнаването 60-те години, след като е бил в регионалните структури на държавна сигурност. И се занимава основно с борбата с политическия бандитизъм, така наречен, което е ефемизъм за борбата с горянското движение. Тоест, когато той става разузнавач, той практически няма абсолютно никакъв друг опит, освен борбата с политическия бандитизъм.
В един момент го изпращат резидент на България в Германия, където атестациите, служебните му атестации за дейността му като резидент са унищожителни. И въпреки това, след завръщането си като резидент, той става заместник началник на разузнаването. Причината е биографията му от преди това, както и факта, че е завършил партийна школа в Москва, а не някакви професионални постижения. Тоест, връщам се на въпроса, Държавна сигурност е била до такава степен голяма организация, че разбира се изпълнява и или поне би трябвало да изпълнява и нормални разузнавателни и контраразузнавателни функции, характерни за всяка една държава. Проблемът обаче, че тези функции са били подчинени, вторични, второстепенни на основната работа, която е била, именно съхраняването на режима. Другите, за мен, супер централна разлика между службите за сигурност в една тоталитарна комунистическа държава, като България, Съветски съюз, пък и другите държави от източния блок, и специалните служби на една демократична държава, т.е. разликата, която често се губи от внимание, е произвола. Значи в една тоталитарна държава тези структури имат право да действат, грубо казано, безнаказано. Разбира се, понякога може някой да отнесе някакво партийно наказание, но безнаказано имам предвид безконтролно от други институции. Тоест, те си набелязват обектите, те си набелязват жертвите, те действат по тези жертви, те ги репресират без да е необходимо да се отчитат пред някой друг. Един път, че ги набелязват до голяма степен по произволен принцип, и втори път, че ги репресират също толкова произволно. И това е една гигантска разлика между службите в една тоталитарна държава и службите в една демократична държава, включително колкото и забележки да имаме към демокрацията в България, включително и в България. По простата причина, че в момента специалните служби все пак изпълняват чисто информационни функции и поне аз не вярвам, че могат безконтролно да репресират хора, особено пък в мащаба, в който това се е случвало преди 30 години. Възможно ли е, независимо от доминиращата роля на БКП, Държавна сигурност по някакъв начин да се явява държава в държавата, да е била недосегаема като структура, като система? Не е възможно по проста причина, че най-висшата част на ръководството на Държавна сигурност прилива в партийното ръководство. И това е почти непрекъснато. Като става дума, че ръководството на Държавна сигурност е част от партийния комитет на МВР. И съответно задачите от ЦК и от Политбюро, които се спускат, те моментално се поемат. В изпълнение, да. Се поемат. Грубо казано, ако разбирам коректно, вашия въпрос е дали Държавна сигурност можела да провежда независима политика от партийното ръководство, да го кажем така. Не, разбира се, че не. В този смисъл Държавна сигурност не е могла да бъде държава в държавата, просто защото има ясна йерархия и партийният контрол върху нея е много ясен. Пламен Дойнов, колега и следовател на една дискусия, той го каза по много добър начин, ставаше дума за същото. Преди 10 ноември Държавна сигурност не е била държава в държавата, но след 10 ноември наистина е станала държава в държавата. Тук от щатите редовен слушател ни е писал в Skype Стефан Иванов. Според книгата на Симеон Дянков "След стената", хората от Държавна сигурност са във властта и в момента чрез техните ученици, имам предвид икономическата власт. Не само икономическата. Добре, продължаваме разговора с нощните ни гости Момчил Методиев и Мария Дърмеджиева за Държавна сигурност, предимство по наследство, веднага след новините в един. Making me sweat.
but she's out of reach. She's got a body under that shirt, but all she wants to do is rub my face in the dirt. 'Cause I can dance, I can talk. Only thing about me is the way I walk. I can dance, I can sing. I'm just standing here selling. Oh, I'm checking everything is in place. You never know.
Вие слушате Нощен хоризонт. Е, гости в нощта, Момчил Методиев и Мария Дерменджиева, автори на документалната книга «Държавна сигурност. Предимство по наследство». Книга, която е част от поредицата на Института за изследване на близкото минало, минало несвършено. Ще свърши ли това минало несвършено някога? Как мислите? Ами това е много широк въпрос. Как да кажа, аз не мисля, че дебатите за комунизма ще приключат скоро, както и не мисля, че трябва да приключат. Напротив, смятам, че дори тук пренасям въпроса към темата дали трябва да бъде изучавана в училищата. Разбира се, че трябва да бъде изучавана в училищата, но тя трябва да бъде изучавана включително в формата на дебат. Тъй като е ясно, че съществуват различни гледни точки, съществуват различни мнения, би трябвало тези мнения да се сблъскат, но би било добре, ако тези мнения са подплатени с някакви документални архивни свидетелства, а не се основават само на личните спомени на заинтересовани хора. И това е една от целите на цялата поредица и по-конкретно на нашата книга включително. Да, обикновено когато се каже ДС, хората, които помнят от по-дълго време, т.е. хората на по-зряла възраст, леко настрехват, защото това беше една респектираща и страшна система, от която всеки се боеше и се пазеше по обясними причини. Всеки не, но повечето хора, да. Да, с изключение на избраните по наследство, децата и наследниците на партийни лидери и функционери и всички свързани с системата, естествено, че не е имало от какво да се страхуват и да се боят. Напротив, за тяхната сигурност и спокойствие са се грижили именно офицери и техните подопечни в държавна сигурност. Аз правявам любопитство към някои от по-атрактивните биографии, включени 47 на брой на старши офицери в тази ваша книга. На пръв прочит, за кого се същате, Мария? Най-различни неща има, които си заслужават да бъдат цитирани, но по принцип сещам се, например, за едно име, което общо взето за много хора говори нещо, което има някаква митология около това име. Това е Митка Гръбчева, която е известно, че е била партизанка, известно е, че е била противоречива личност, най-различни спомени има за нея, които я описват по един или друг начин. Но в случая нейното кадрово дело е много кратичко. От него става ясно, например, че това, което за професионалната биография е известно от книгите на Димитър Иванов, последния началник на 6-ти отдел на 6-то управление, който има всъщност две книги за държавна сигурност, които претендират за че, като претендира да бъдат достоверен източник за историята на държавна сигурност, всъщност се оказва, че от документите това, което е записано в книгата на Димитър Иванов, не отговаря на истината. Всъщност Митка Гръбчева не е работила толкова дълго в държавна сигурност, тя е работила само до септември 47. Оттам нататък работи в отдела пропаганда, била е домакиня. Изобщо, всъщност, цялата тази митология се оказва неверна. Но в тази връзка там има една много интересна, любопитна история, която е в мемуарите на Петър Стоянов, който е дългогодишен началник на 6-то управление. Да, това е важно уточнение, да не мислят хората, че става дума за бившия президент Петър Стоянов. До 85-та година е началник на 6-то управление, който разказва, те били са партизани, той някога в Балкана е срещнал, виждал е Митка Гръбчева, но в последствие, значи след като участва активно в установяването, така наречено, на народната власт на 9 септември, той след това отива на фронта, след това се връща и работи като шлосер тук в някаква работилница на улица Козлодуй. И всяка сутрин вижда как Митка Гръбчева
отива на някъде, върви по другия тротуар. В един момент тя също го вижда и го разпознава. И казва, ти не си ли онзи Филип от Балкана? Филип му е било името партизанското. Той казва, да, ти трябва да си Митка Гръбчева, да. Ти какво правиш сега? Аз тук работя като шлосър. Добре, казва, ти какво? Няма нужда да работиш като шлосър, ти трябва да дойдеш да работиш при мен. Го завежда в Държавна сигурност, обявява, че той отутре ще работи при нея. И всъщност се оказва, че тя работи в една конспиративна квартира, където всъщност живее заедно с Димитър Гръбчев, т.е. мъжа и двете му сестри. И току-що се е родила и Иванка Гръбчева, т.е. те имат бебе и тя работи там. От там нататък, от този момент нататък и Петър Стоянов започва да работи там и тя го предупреждава по думите на Петър Стоянов, разбира се, нали, да, той много да внимава да не вземе да се закача с сестрите на Димитър Гръбчев, защото ще стане много лошо и там да излезе жив от тази квартира конспиративна и изобщо никой не трябва да знае, че той работи в тази конспиративна квартира и му правят някаква легенда, че работи при Пеко Таков, някакъв отдел селско стопанство и не знам какво. И защо, всъщност, това са едни, те създават държавна сигурност по този начин. Частна квартира. Конспиративна квартира, в която се отглеждат бебето и се живее. Да, потърти път преди промените, промените предвид на тази уж революция в името на народа. Може би е важно да се допълни, сетари, че част от митовете, които съществуват за държавна сигурност, честно казано, дори аз малко се изненадах, те са умишлено култивирани далеч преди 10 ноември, особено когато става дума за разузнаването. Разбира се, не става дума само за популярните филми и книги, за които всички сме чували, български или съветски, но да речем един от първите, да не кажа първия по-така дълго време останал началник на разузнаването, господин Гочев, който е началник до 1960 година, след като престава да бъде началник и се пенсионира, започва да пише, той е автор на две книги. Едната от която е така много митологизираща дейността на разузнаването. Дори в нея се разказва историята за български разузнавач, който е хванат в чужбина и след това изкарва в затвора известно време в чужбина. И как другарите му се чудят дали той не ги е предал, докато един прекрасен ден той не се явява, нали, отново на работа и казва, нищо такова не се е случило. В интерес на истината се оказва, че тази история като че ли има известна известно фактологично покритие. Кирил Масленков е един от първите български разузнавачи, който изпрата на работа в Германия, където така и не научава езици или поне не в достатъчна степен да комуникира с чужденци. Основният им контакт са българите в Германия и това е основната насока на неговата работа. В крайна сметка се забърква в някакви емигрантски истории, но така или иначе германците го разкриват, че е разузнавач, тъй като тогава няма дипломатически отношения, той няма дипломатическо прикритие. Той е арестуван и осъден и съответно лежи, ако не се лъжа, бяха 5 години затвор. Това става именно когато господин Гочев е началник на разузнаването. След това Кирил Масленков се връща, разбира се, обявен е за герой, и 1973 година става началник на управление кадри на цялото Министерство на вътрешните работи, какъвто остава до 1990 година. Тоест с един завиден стаж в системата. Да, да, с завиден стаж, но така, как да кажа, от кадровото му дело не си личи професионалните му успехи в разузнаването да са били съществени, да го кажа това така. Това е един провал на практика. Това си е провал, да. Разузнавач за граница, който не знае езика, на който се говори в страната, на която е изпратен, да. Сигурно си има и други такива куриозни случаи. Да, разбира се. Когато стана дума за Митка Гръбчева, аз поне бях много впечатлен от нейния конфликт с Мирчо Спасов, който се развива точно в края на 40-те, началото на 50-те години. Когато двамата взаимно, те се скара до такава степен, че взаимно започват да пишат рапорти един срещу друг до заместник министъра на вътрешните работи. Има даже един куриозен момент, който е, той съществува като записка от самата Митка Гръбчева, как Мирчо Спасов се оплакал на заместник министъра. Заместник министъра се обадил на мъжа и Димитър Гръбчев
И тя разказва тази история и казва, и когато се прибрах в къщи, щяхме да се сбиеме. С буен темперамент, това да, поне не е. Това, разбира се, са малко в сферата на... Как да кажа? Има, разбира се, разказани такива истории, но... Общо взето целият материал, свързан с кадровите дела, е доста сух и особено когато става дума за второто поколение. Някакси първото поколение повече прозира някаква личност, без да давам някаква морална оценка, тъй като в повечето случаи тя би била негативна. Докато във второто поколение поне усещането е за един такъв кълъп, да го кажа по този начин. По-трудно се различава човек от човек. Това е което казвам. Произведени по матрица. Да, да, от една страна или са наистина деца на хора, които са свързани с системата или с партийната номенклатура, от друга страна това са, ако има изключения, те са хора, които са приспособенчески, конформистски настроени, които са готови да се подчиняват на всичко само и само да имат някаква кариера и да, съответно да ползват привилегиите на системата, защото това изобщо не е маловажно, особено вече в по-късните години. От момента на военизиране на Държавна сигурност 51-а година, разликата в заплащането между офицерите на Държавна сигурност и офицерите в МВР, от една страна, да не говорим за средния българин, е много сериозна. Значи средно ние сме правили, има статистика в книгата посочена, и то на базата на сравнение с данни от Националния статистически институт, че средно между 3-4 пъти по-голям им е дохода на офицерите от Държавна сигурност, отколкото средно заплатата на българите през всичките години. Да, аз предлагам да припомня отново телефоните за връзка с студиото, ако имат въпроси слушателите към вас. 02-96-3-15-65 и 02-93-36-743. Може да използвате за връзка и Skype. Адреса ни е Нощен хоризонт, слято изписано на латиница с малки букви. Виждам вече, че започват да звънят. Мирослава Терзиева е във връзка с слушател. Слушалките ще са ви необходими. Добър вечер. Добър вечер. Инженер Димитров от Силистър се обажда. Слушам ви. Първо да кажа, че не съм бил комунист, макар че са ми предлагали 4 пъти. Просто не обичам да имам шапка на главата си. Предлагали са ми да работя в МВР, само че не знаех точно къде ни предлагат, аз веднага отказах поради същата причина. И вие, че съм имал някакви качества, след като са ми предложили. Познавам трима поне офицера от така нареченото второ поколение от Държавна сигурност, които са прекрасни момчета и сега в момента за един-двама имам чести срещи по улиците на Сан-Антони и приказки. Така че мисля, че трябваше да поканите и хора от Държавна сигурност да поговорят с тия приятелчета там, които не знам кой ми е платил тази книга. Интересно е, те могат ли да напишат книга за днешната Държавна сигурност и кой ще напишат? Има ли Държавна сигурност? Отделихте ли време в вашата книга за онази част от Държавна сигурност, която предаде държавата, която направи преврата срещу Тодор Живков? Това е много интересно и никой не е казал до сега, че част от Държавна сигурност предаде България. Ще се опитате да кажете нещо за петата колона в България, това, че България е проядена от чужди разузнавания и особено от едно южно разузнаване, то само като сирене, от това сирене с дубките. Докато разчеквате Държавна сигурност, вие знаете ли, че България си отива, целите Държавна сигурност, но убивате България. После какво друго още ви питам? Така, ми доста въпроси зададохте. В момента чака и друг слушател, така че нека дадем шанси на него. Благодаря ви за обаждането. Добър вечер. Здравейте, чувате ли ме? Чувам ви. Така, господин Атанасов, вие ни наричате мили слушатели и аз ще ви нареча миличък господин Атанасов, моля да не ме прекъсвате, защото претендирам с основание, че ще се изкажа от позицията на висок морал. Първата ми констатация е, че
За разлика от Германия, Литва, Латвия, всички страни членки на Съюза за икономическа взаимопомощ, с изключение на Съветския съюз, само в и на България, само в Съветския съюз и в България, тези убийци от държавна сигурност, този проблем в България само се маркира и всъщност се натоварва мизерстващия български народ с моралната цел да ги осъжда. Тоест, докато в Германия имаше закон за лустрация, те бяха недопускани да взимат държавни длъжности, в България няма закон за лустрация и държен Борисов, който е бил полковник от държавна сигурност, в момента е министър-председател. Много други, държен Първанов, да речем Галя Дичева, презатеше на Сакско-Бургоцки. Така. Вторият ми... първият ми въпрос към тези хора... Слушам. За които браво, че са написали тази книга, но пак е едно маркиране на проблема. Въпросът ми е, какво ще кажат за тези, които провеждаха идеологическа диверсия? Била съм 2.5 години студентка в класа на Азарян и Тодор Колев. Не се обиждайте, господин Атанасов, но Тодор Колев беше, освен доносник, един абсолютен простак. Циник и много алчен. Азарян също. В смисъл... Вие сега давате ли сметка, че оплювате двама известни представители на театралното и на филмовото изкуство? Обаче бяха преподаватели. И като преподаватели, не случайно от клас от 35 човека, само двама могат сега да се изявяват. Единият е Влади Доцканов, и ясно е защо. И вторият е един артист, който е в Народния театър, който е така доста простодушен. Просто мачкаха студентите си и ги учиха да бъдат мижитурки. Трудно ми е да повярвам това. Още повече, че пък и двамата, светла им памет, не могат да се защитят и да ви опонират. Но третото, което искам да кажа, е следното. Във връзка с предаването деконструкция, в смисъл ето, защото смятам, че тези от държавна сигурност имаха за цел просто да убиват духовно, духовно и физически, да убиват, и то старата честна българска интелигенция. Хората, които имаха морал, имаха култура. Това бяха просто врагове на културата. Във връзка с деконструкция искам да кажа, че чух един човек, който каза на Радослав Янкулов: господин Янкулов, остават ми малко години да живея. Моля ви, не изключвайте деконструкция, оставете това предаване. Въпреки това махнаха го. Но сътрудник на Петър Волгин, в момента не се същам името му, в всяко предаване казваше: доктор, генерал, Бойко Борисов и така нататък, изреждаше му всичките титли. А беше нужно само едно, да кажете, на 27 декември 2001 година Петър Стоянов, президента, го удостои със званието генерал. Без Бойко Борисов да е извършил никакъв подвиг, без да има никакви заслуги. Тоест, смятам, че за да се подмаже на НДСВ, за да го изберат втори път за президент... Вие вече задълбахте от тема в тема, прескачате. Благодаря ви за обаждането. Все пак дадох ви шанса да кажете това, което ви вълнува, и от цялата ти рада и успехте да зададете един въпрос. Сега въпросите първо на слушателя, който се обади от Силистра, ако не греша, а след това и въпроса на тази слушателка. Една от тезите в нашата книга е, че държавна сигурност е антимеритократична система, т.е. Той каза, че има добри приятели, добри момчета, каза той, които са били от държавна сигурност. Разбира се, аз не мога да взимам оценка за да дам оценка за конкретните хора, но да допуснем, че това е наистина така, че това са били млади хора, добри момчета, отнасям се с разбиране. Станали ли са началници?
ако са били наистина добри момчета, качествени професионалисти и всичко това, станали ли са началници? Ако не са станали началници, защо не са станали началници? Аз твърдя, или поне една от тезите на нашата книга е, че така наречените добри момчета, не изключвам, че имало професионалисти в Държавна сигурност, те не са имали шанс за развитие. Със сигурност. Да, със сигурност имало и такива. Но качествата, които са били необходими за развитие, не са били професионалните качества, а пак казвам, връщаме се към началото. Произхода, връзките, някакви, включително понякога и такива кариерни метеори ги наричаме. Ние хора, които изграждат с годините си връзки, вършат услуги, носят нещо от чужбина, които правят кариерни скокове. Но добрите момчета, пак казвам, имало е такива, те просто остават на ниските нива. И това е един от проблемите на Държавна сигурност, да не кажа един от най-съществените проблеми. Така, въпроса на слушателката. Аз не разбрах, честно казвам, на въпроса на слушателката. Така, скоро беше така един монолог. Движение в историята, не толкова далечната. Но това, което по принцип бих казала, Държавна сигурност в определен смисъл стана жертва 89-та година на комунистическата партия. С оглед на това, че на партийците и партийната върхушка се опита, за да спечели време и да успее политическата власт да я превърне в икономическа, си намери жертвата и се опита да фокусира вниманието на обществеността върху Държавна сигурност. По същото това време пак съвсем целенасочено беше създаден и напрежение между структурите на Държавна сигурност и на милицията. Това е в този период, 89-та, края 90-та, времето, когато на преименуваните насилствено турци им връщаха имената, когато се опитваха да създадат, да внушат страх, че може да има развитие в България по подобие на други места, да има етнически конфликти и така нататък. Тоест, Държавна сигурност до момента, до края на 89-та година изпълняваше ясни задачи. Беше, освен ушите и очите на партията, беше и изпълнителят на съответните рестриктивни или репресивни функции, които и се нареждаха. Така че тук кой кого убива, мисля, че е абсолютно ясно. И ние не убиваме никого. Ние просто сме работили по документи. Добре, так, време и за музика, след това ще поговорим и за това до колко време и какви усилия ви бяха необходими, за да стигнете до премиерата на книгата, която предстои на 24 февруари, ще бъде официалната премиера. Думите съди, сбирай моите писма, но не ги чети, идвам вместо тях. Огън от любов ще запаля аз сама и да изгоря.
щастливия пожар и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в вечност и в красота. Колко време беше необходимо, за да напишете тази документална книга за история на висши офицери от Държавна сигурност? И общо с изследването на всичките документи, които са много, не само кадровите дела, но и много други архивни документи от служебния архив и инструкции и така нататък сме чели, включително и много повече кадрови дела от тези, които са включени тук в книгата, около 4 години до излизането на книгата. Но разбира се, не сме правили само това, да. Да, естествено, естествено. Струваше ли си това усилие? Как мислите? Според мен при всички положения си струваше, защото това е една част от историята, която би трябвало да има черно на бяло. И тъй като е при всички положения трудоемко всяко едно документално изследване, хубаво е да има колкото се може повече документални изследвания, защото това допринася за развитието и за наличността на историческите извори. Достъпността, ако мога така да кажа. Да, мислите ли, че в не толкова далечното бъдеще тази сравнително нова история на страната ни и на всичко, което се е случило малко преди промените, след това и след 10 ноември, ще се появи като така като исторически, не исторически факт, а по-скоро ще се появи в учебници и изобщо тази нова история премълчавана, прикривана, потулвана. Младите хора, които са родени след тази светла дата, 10 ноември 89-та, почти нищо не знаят или ако знаят, представите им и познанията са им доста изкривени, неверни. Ами той в момента върви една кампания за по-широкото изучаване на комунизма в средните училища специално. Тъй като в момента темата присъства в учебниците, но както известно, тя се учи в примерно в 12-ти клас, в края на учебния срок. И другия проблем е, че общо взето е една суха информация, изброяване на фактология, която дори да имаш интерес към периода, общо взето тя не ти носи плътност, да го кажа така. Тоест проблема е как това фактологично знание, което разбира се, че трябва да се знае, да получи някаква плътност. И тази плътност може да бъде получена или по пътя на дебатите, или по пътя на литературата. Тоест, в единия случай това се предполага да се сблъскат гледни точки, да се изучава не просто фактологията 71-а година, приета Живковската конституция, например, как живеят хората, какво се случва. И в това отношение, поне според мен, освен учебниците по история, аз винаги съм си представил, че да речем, ако се изучават задочните репортажи за България на Георги Марков в часовете по литература, знанието ще бъде много по-плътно, тъй като в момента, в който човек чете тези есета, той си представя как са живели хората. И това е силата, и това е силата на литературата, и това е, разбира се, гения конкретно на Георги Марков, че успява да го предаде това ежедневие по начин, по който никой историк не би могъл да го направи. Да, имаме връзка по скайп с слушател Васил Спасов. Добър вечер. Добър вечер. Сега да ви питам... Прекъсвате ме. Как Държавна сигурност е влияла върху развитието на българското студентство? Например, сделките за доносничество срещу жителство. Така? Това ли е въпросът? Много лошо ви чувам. Откъде се обаждате? Отдалече. Да, предположих.
Извън България сте? Да, да, отдалече се обръщам. Да. Разбрах ви, разбрах ви. Затова е толкова лоша връзката в Skype. Но така, добре, ми да чуем и отговора. В кадровите дела, които сме чели, конкретни данни по този въпрос не сме срещали. Но по принцип едно от нещата, които разбира се, че е търгувано в тази система, аз лично имам по други дела, агентурни съм чела на агенти дела, че хора са притискани да стават секретни сътрудници, именно поради това, че нямат софийско жителство и съответно искат да имат софийско жителство, да не бъдат гонени от столицата и така нататък. Така че това е едно от нещата, които при всички положения е било стока за търгуване като задоносниците, да го кажем най-точно, или пък за хора, които не са имали друг изход, разбира се, и такъв вариант. А конкретно за студентите, по принцип не би трябвало при студентите да има проблем за жителството, защото те докато са студенти, си имат право да живеят тук. Така че този въпрос от гледна точка на студентите, не знам някакви конкретни прав в случая, защото да, когато са студенти, те нямат проблем с жителството, но въпросът е, че един ден те престават да бъдат студенти. Тоест, перспективата зависи от това дали ще получат жителство или няма да получат жителство и съответно хората са уязвими. Когато говорим за произвол, аз честно казвам, точно жителството си го представям като един от тези методи на произвола, тъй като в комунизма имаше редица административни пречки, които трябва да бъдат преодолявани, които се преодоляват по неизвестен начин. Дали ще получиш жителство, дали ще ти дадат паспорт, за да излезеш в чужбина. И още много такива дреболи, които могат да ти обърнат живота в един момент. И точно тези препятствия всъщност са силата на държавна сигурност, тъй като тя може да ти помогне да преодолееш тези препятствия. Не говоря, разбира се, за големите репресии, които са вече много по-драматични, но като че ли те са по-известни в публичното пространство. Иначе, когато става дума за студентството, младежта, разбира се, че това е една от централните категории в работата на държавна сигурност, по-конкретно на 6-то управление. То е създадено, една от основните му цели е да работи по култура, по интелигенцията, другата е да работи по именно по младежта. Чели сме много справки, общо взето всички така младежки дейности, които са по-известни, са били внимателно наблюдавани от държавна сигурност. Примерно, аз съм попадал на един много дебел том за дискотеките в България през 80-те години. Или справки за отделни рок-групи. Изключително смешни неща за западни рок-групи. Просто в момента не мога да се сета да цитирам някакъв по-показателен пример, просто си спомням, че бяха смешни неща. Но специално, да речем, е хеви метала, такъв тип музика, изключително внимателно следен от държавна сигурност. Да. И рок, разбира се. Който... Рока като цяло, разбира се, но сещам се, имаше една справка за AC/DC, която беше много комична, но просто не мога да изцитирам в момента, не мога да се сета. Да, музиката на бунта винаги е била преследвана, включително и в Англия, преди много години. Не чак толкова много години, даже имаше и един филм, който се появи някъде из тези филмови канали за една частна радиостанция на заклети рокъджи, които излъчваха от неутрални води. Предполагам, че сте попадали на този филм, но рока е бил преследван и в Великобритания, и то по много драстичен и жесток начин. Да. Едва ли не схемата на соцстраните. Защото всички, които управляват една страна или страни, или система, или някакъв съюз, се страхуват от бунта, който може да разклати техните позиции и да ги лиши в един момент дори от власт. Време и за музика, и последен шанс на слушателите да се свържат с нас.
Телефоните за връзка със студиото 029631565 и 029336743. Скайп адрес Нощен хоризонт. It's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See how I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Слушатели очаква включване. Здравейте на първи от домата. Здравейте. Здравейте. Казвам се Райна Григорова. Сега, аз не искам да приема тази мисъл, че държавата загива. Защото децата, които разчитат на нас, откриват истина в искрените и чистите хора. И те избират тези хора за свои авторитети. Нали, за тях се прави всичко. Просто ние заради тях трябва да се освободим психически, за да има в кого да вярват тези деца. Така. Не знам дали съм ясна и дали... В каква връзка го казвате това? И... Защо? Какво казвам, има то? Във връзка с политиката, която водиме някак си, като че ли се загубихме като личности,
И това, това е, може да бъде фатално, но, но нека да не губим вяра в хората. Заради децата. Така, и да, да не губим вяра дори в бившите кадри на държавна сигурност, така ли да разбирам? Ами, даже и така е, защото... да, добре, добре, нека да прекъснем до тук. Благодаря ви, благодаря ви. Следващия слушател, добър вечер. Добра нощ, Стоянов съм от Ловеч. Слушам ви. Унази година празнувахме кръгла годишнина, има живи учители още. Много ми било интересно. Работил съм като строителен работник след 8 клас. Макар е парадокс, но чалдарче, пионер, комсомолец, партиен член, никога не съм бил. Сигурно ще кажете как може. Ами има свидетели, които могат да го докажат това нещо. Първият въпрос е, тази започване от чалдарче, пионер, комсомолец, може се каже, че е вид партийна принадлежност и възпитание в билата не партия? И втория въпрос, защо държавна сигурност се притесняваше от нас, които четем Библията и сме вярващи, предупреждаван съм да си мълча, да не говоря. Аз викам, добре, аз не пуша, не пи, съм държател, вярвам в Бога. Престъпление ли е да кажа, че защо не вярвам, защо не съм такъв човек, съм малко повечен. Много ме е вълнувало това нещо от ден днешен. Какво ние притеснявахме държавна сигурност? Благодаря ви за това, че ми дадохте възможност да се изкажа ясен и кратък. Не се искам да се пиша да репресирам. И това е имало, но не това ми е мисълта. Тези два въпроса, подготовката за пробиване на мозък, правилно ли мисля и защо бяхме притеснявани ние вярващите? Още не бъде благодаря. И това за притесняването на вярващите, това беше политика на цялата социалистическа система, защото Богът беше един. Вождовете, лидерите на партията, напред на нож с червеното знаме. Ваши коментари за тези две убеждения? Ами, кратък коментар по първия въпрос. Аз също не мисля, че държавата загива. Така не съм съгласен с тази констатация. По-скоро съгласен съм обаче с констатацията, че как да кажа, от разместването на пластовете, хората, включително и аз в известен смисъл, губим ориентир. Препращам към един по-преден въпрос относно така, старата интелигенция. И все пак, включително в комунизма, е имало същинска интелигенция, която би трябвало да бъде поне за мене, аз се приемам като ориентир, и би трябвало тази традиция по някакъв начин да я поддържаме, именно в името на това да имаме някакви морални ориентири. По отношение на другите въпроси, чавдарче, пионерче, промиване на мозъка, да, разбира се, целта е естествено била, така грубо казвам, хората да бъдат вкарани в някакъв кълъп още от най-рана детска възраст. Доколко са успявали, това вече е една така отделна и голяма тема, но така или иначе това е част от един процес на, да го кажем така, социално инженерство. Същото се отнася и за забраната на религията. Специално по отношение на религията, също много често съм си задавал този въпрос, какво пречат вярващите, включително на комунистите. Моя отговор е повече в една такава ирационална плоскост. Тъй като тоталитарните режими са склонни да бъдат много често ирационални. Демократичните режими винаги са рационални, просто защото те дължат обяснение на своите избиратели. И колкото и да се крият, в крайна сметка трябва да го дадат това обяснение. Тоест, те трябва рационално да обяснят защо една политика се прави или не се прави. Тоталитарните режими не го дължат това на своите, те не са избиратели, те са поданици, да го кажем по този начин. Съответно, те са склонни към едни абсолютно ирационални политики, специално по отношение на религията. Общо взето фразата «религията е опиум за народа» насочва към убеждението, че модерното е атеистично. И тъй като комунистическите държави искат да се представят като модерни, един от начините е да потиснат религията. Разбира се, това, което казахте и вие, господин Атанасов, че нали, има идеологически конфликт между комунистическата идеология и религията, това е абсолютно вярно и абсолютно несъмнено. Но отвъд това има и този ирационален мотив.
Да, но същото време, да кажем, други социалистически страни нямаха конфликт с църквата. Да, именно, имам точно предвид, това. Да, точно това имам предвид. Тези, които са по-назапад, една Унгария, една Чехия, една Полша особено. Да. Безспорно, там нещата бяха различни. Тук по съветски тертип, така, по примера на Великата октомврийска социалистическа революция, когато след победата на червените започват масово да разрушават храмове и макар и доста по-късно в годините се възприема тук тази порочна практика и това негативно отношение към вярата в Бога и към църквата. Аз ви благодаря много за това гостуване. Благодаря ви за това, което споделихте и което разказахте. Трудно е в един, макар и не кратък разговор от порядъка на час и половина, да се каже или преразкаже всичко, което е събрано в рамките на близо 1000 страници. Нека пак да припомним на слушателите, които проявяват интерес към тази документална книга. Премиерата е на 24 февруари. 5:30. 17:30. Къде? Военния клуб. Централния военния клуб. Да. На Раковска и на Царя. Добре, благодаря ви, успех на книгата. Благодаря ви, желая. Благодаря ми ние за поканата. Възнамерявате ли да продължите този творчески тандем? Имате ли някои други общи планове или този 4-годишен труд ви кара по-скоро да бъдете склонни за малка почивка поне? Мисля, че ще си продължим изследванията, но да, точно в коя посока. Има теми, по които работим и в момента, да речеме бягствата през границата по времето на комунизма. Просто материалът е много голям и колко време ще ни отнеме, аз поне нямам. Просто ме страх да се заричам това, което казвам. Да, сещам се за един вид, когато Тодор Живков си хванал някаква приятелка и казвал, за теб съм готов да направя всичко. Сериозно, да. Колкото пожелаваш, това ще направим. Отвори границите. А убеждавам се, че много ме обича. Защо бе? Искаш да останаме сами тук. Така, благодаря ви. Благодаря ви за това гостуване. А ние с слушателите продължаваме до 3, както винаги. Love's a cure. You can rest your mind assured that I'll be loving you always. As now can't reveal the mystery of tomorrow, but in passing we'll grow older every day. This is all as born as new. You know what I say is true, that I'll be loving you always. Another day. As today I know I'm living, but tomorrow could make me the past, but that I mustn't feel, 'cause you're here. Now I know deep in my mind the love of me I felt behind.
love will be out there behind. And I'll be loving you.